Здравейте хора! Аз съм психопата и това е моят клип. Вау. Вау. Това е моя фейс. Да, както виждате при мен тук е с много. Ау. Мисля, че и той ще снима клип, затова ще има линк в описанието. Надявам се А- да ви хареса. Аз си снимам клипове. Той ще снима клипове, да. Снимам си. И да, ще започвам пак да снимам, надявам се да ви хареса. И вижте как съм обрасъл. Да, аз ще се върна, когато стане нещо по-интересно. Или когато си намерим место, защото надали ще ви е интересно, да. Гледате как чупим дърво. Или да гледате някакви други работи. Добре, стига си плампо. Еми, да, след малко идваме и да. Чао. Не чао, базикай. Когато биеш крави за ядене. Ще си види след малко. И да, хора, тази тайга е безкрайна, просто. Просто безкрайна. Just do it! Еми да, да после. Бягаме от острова. И да. Бягаме и не поглеждаме. Между другото, точно в този момент не ми е бъгал слотка, чакай да чукна на дърво. Bitch, but I have my money. Между другото, вентилатора вече се чува. Окей. Като вятър. И здравейте хора, аз съм Сноро и в момента се чудите къде съм. Тук при мен е психопата и това е един общ проект, който правим заедно. То е за оцеляване и той снима и... Да, и искам да ви питам, ако искате да прекъсна сингъла и да снимам тук с него, защото ще е по-интересно, или да снимам и на сингъла и тук, което в принцип не ми изглежда много като оферта, но не знам. Ще видим, да. Ето тук избрахме да е нашето място. Ето го. И линк към канала на психопата ще има долу в описанието. То го има и отстрани. И това е психопата, това съм аз. И ще се върна, когато стане нещо по-интересно, да направим едно епизодче и ще видим как ще се получи. До след малко. Какво ще правим сега? Не знам, аз записвам. А? Записвам. Записваш? Какво записваш? Снимам. Да ти го кажа. Да, ма питам те какво? Нищо снимам просто. Ама защо? Окей. Ага. Аз посадих малко шугър. Аз викам да ходим да копнем малко. Не знам защо обаче дедо ми знаеш как вика на котката. Не. Шугър. О, тук имаме и крави. Аз викам след малко да ги затваряме. Да ги нищо. Няма да ги екзекутираме. Затворим и това. И тия тук. Сеща се, овце. Му вика втората. И да, здравейте хора. В момента съм много зомен. Дай за сила тази овца. Готов съм. Не, да. Легнята ми фана без нещо. Хон да копам. Да, ще се... Не знам. Абе давай бе, ще направим как казва си. Снимаш пък като правим нещо интересно. И да, като правим нещо интересно, да. Ще малко ще дойда, да. Какво да вика? Да. Отивам Какво стана, бе? Отивам когато е нощна смяна. Да, бе. И викам на дъщеря му, тя е една такава 16 годишна, майка му една 30 годишна. И викам, ще действате. Доктора ми каза, че трябва някой да ми жули една чекия. Докторе, аз излезнах на повърхността, но нещо ми намира нашия хобби. Това ли беше твоята история? И те викат, ще действаме, щом доктора казал, ще действа. Не. Ще действаме, да. И искам да ми наживат една чекия, ама то чекия премина на свирки, от свирки премина на мушка на задника и така. Дали?
Да. Какая е тази история? Е така. О, сега ще влезна. Ще загреши от тем да оставя бирата в хладилника. Да. Да, това беше... Той не очакваше, че ще го снимам, но аз го снимах. Да. Видяхте ли колко е тъпснал? Какви истории разправя тук? И по-скоро фантазии. Нямам как да го нареча. Вижте с какво се върнахме от майнването. Да, спрях си вентилатора. Нека го пусне да се пече. Трябва да сложим мус. Не, трябва да ми ядене. Айде, пускам ядене. И това е фул. Да. Не. Като цяло не знам какво да говоря в шибаните клипове. Тук мислим да направим... Не знам какво мисля. Но аз след там мисля да направим замък. И първо трябва да го поизравна. И тогава ще правя този замък. За това нека да оставим тези неща в честа. Сега ще посадим мелон сида. Имаме даже и бон мил. Нека един да го посадим, но ми трябва и копка. Да го копнем. Много да го копнем. Това ще ни е нужна копка. И ето я. Даже отключихме achievement. Ето е. Окей. Мислех там да го сложим с стих, че ще им трябва место да растат. Тук не. Танк. Става вечер. Ще ходя да спя. Ще минава пусна един. Найс. Това... Предполагам, че моето... Може ли не вечер? А вече е вечер. Да. Се потъпнах инта. Да, хора. Това беше като... Как да го нареча? Ще ви кажа, че ще почна да снимам. Надявам се моите клипове да ви харесат. Надявам се да ви хареса това, което правя и... лайкнете... Харесайте клипа. Лайкнете го. Направете го каквото искате, шернете го. Share. Абонирайте се за мен. И надявам се да ви хареса. И да. Чао и до следващия път. Здравейте, хора! Сме прето тук си копаме и какво да ви? Fucking spawners. Spawners fucking. И тук излиза една пещера, но... Както и да е. И да! Тръгнахме си правим това тук да магваме и какво да видиш? Спаунерино. Заслугата на психопата. Заслугата на психотрон. Взик се. Легато. И с много ще прави спаунер. И с много ще прави спаунер, да. И ще го гледате на FastBuild. И да, това е втори епизод. А ти ли си снимаш как ще прави спаунер? Да. Сега ли веднага го правя? Не. Как искаш? Няма да става веднага.
Еми да, ще се върнем после, когато има нещо интересно или когато почнем да спирам нещо. Декорът прави спална. Пускам тук това и... Здравейте хора, аз съм Сного и сега ще гледате Fast Build на ето това бебче. Ето това бебче, което беше намерено от психопата. И сега ще го гледате на Fast Build, защото така или иначе вече имам клип с спаунер. I can breathe again, I can see again, I can feel how it feels to be free again. I can dream again, I believe again. I see angels looking down in astonishment, and my heart is beating. I'm still breathing, my body was freezing. You stopped the bleeding, you bring me to life. I can feel how it feels to be free again. I can dream again, I believe again. I see angels looking down in astonishment, and my heart is beating. I'm still breathing, my body was freezing. You stopped the bleeding, you bring me to life. Не забравяй да запушиш водата. Да, тук мен да ме разстрелят и там си добре. Айде, аз водата ще запуша, аз съм тук почти при тебе. Виж, аз те гледам, морална подкрепа.
Ето, виждаш ли? Аз съм тук за морална подкрепа. Има прозорче. Сигурен ли си, че си махнал и крафтинга там? Да бе. Има. Добре, ready ли си for action? Спалнаха се са няколко. Да, хора, това беше фаст билчето. Беше скучно на това. Отидох до оттатъка и замокотах на бомбит. Ето го фаст билда. И да, тук приключи нашият фаст билд. Виждате как направихме нашия спалнер. За сега това беше. Даже мисля това да е крат на първия епизод. И да, това ще е крат на първия епизод. Може да се абонирате за мене, за психопата, ако ви кефат нашите клипове. И бой в муцинето. И не забравяйте да ми кажете и двете поредици ли да снимаме или да само едната. И да, ето видите, всичко е на един хит, всичко е ток и жица. Да, това беше от мен и чао. Да, но все още аз съм тук и бой в муцинето. Бой. Не! Бой в лъчият! Не му убивай, не му убивай! Не те убивам, не те убивам. Опа! Падна чака с голд. Лайкерино, лайкерино! Спавнер. Today I'll show you how to make your spawner. Да, хора, аз бях психопата. Надявам се на този клип да ви хареса. Това е моят втори епизод, който също е кратък. Но ще компенсира в третия епизод, който ще е малко по-дълъг. Надявам се ви е харесал и тия скелети са целили местото, което ми трябва, гледай. Един ме е пребил в патката. Гледай, бе! Един в сърцето имаше. И угазок имам, гледай. А? И да, хора, това беше мой клип, надявам се ви е харесал. Коментирайте, харесайте, споделете, лайк, шер, коментари и до следващия път. Чао!